Добър ден, уважаеми колеги. В момента се провежда заседание на Централното оперативно бюро на ДПС и даваме първия си редовен брифинг след изборите. Както се досещате, основната част от обсъждането и дебата по време на заседание беше предстоящото приемане на второ гласуване на проекта за бюджет за следващата година. И поради тая причина колегите, които се явяваме пред вас, са специалисти по бюджета в Движение за права и свободи. Това са господин Али Осман Емано, господин Радан Цонев, доктор Еденов и доктор Нагяр Сахлим. Така че даваме думата в тази връзка, след което ще ви запозная с още едно-две решения, които са извън бюджетната процедура. Колеги, имате думата. Уважаеми колеги, първа точка от заседанието на Централното оперативно бюро беше свързана с подготвените от нас предложения, които ще направим между първо и второ четене на държавния бюджет, на бюджета на държавно обществено осигуряване. По тази тема господин Адемов ще ви запознае накратко и на бюджета на здравната каса. Доктор Нигяр Сахлим ще ви запознае също накратко с нашите предложения, които ще устояваме по време на второто четене, което предстои вероятно следващата седмица. По отношение на държавния бюджет, ние ще направим предложения, свързани главно с преструктуриране на разходната част, защото, както знаете, ние заявихме нашата оценка за бюджета като цяло и смятаме, че приходната част е надценена, което естествено ни дава основание да правим предложение в посока на увеличаване на приходите. А даже ще ви припомня, ние препоръчахме този бюджет управляващи да го преработят в посока на повишаване на гаранциите на тези приходи. Разбира се, те имат различни възможности. Една от възможностите е да намалят тези приходи без да пипат дефицита, като намалят и разходите. Другата възможност, евентуално ако решат, да направят промени върху дефицита в предвидения бюджет. Имаше идеи, че вероятно ще правят разчети при нулев растеж на икономиката, но това е въпрос, който те самите трябва да решат. Ние с голямо така нетърпение чакаме тяхните идеи евентуално за стабилизация на този проект за бюджет за следващата година. Нашите конкретни предложения са да се увеличат средствата на БАН с 30 милиона, и евентуално да се увеличат средствата на Държавен фонд земеделие с 70 милиона лева, пари, които трябва да бъдат изплатени като допълнителни субсидии на тютюнопроизводителите през следващата година. Това са двете основни предложения. Като източници се обсъждат няколко варианта, до утре ще сме съвсем наясно с тези варианти. Единият вариант е да бъдат намалени капиталовите разходи, които, както знаете, са в много голяма степен увеличени в сравнение с текущата година. Капиталовите разходи за 2012 година в консолидираната фискална програма са 5 милиарда и 200 милиона лева, които са силно централизирани. Само 12% от тези капиталови разходи ще бъдат разпределени от общините, останалите ще бъдат разпределени от министерствата. Ние смятаме, че тези капиталови разходи няма да бъдат изпълнени. Те не са само съфинансиране към европейските проекти, а са предвидени и за проекти, които имат само ограничено национално значение и то в отделни министерства. Втория вариант, който също беше обсъден, да бъдат евентуално намалени разходите на силовите министерства с размера на субсидията, която е необходима за увеличаване на средствата на Българска академия на науките. Ще ви припомня, МВР има бюджет 999 милиона лева, от които 30 милиона са за капиталови разходи. Министерството на отбраната има бюджет 970 милиона с 62 милиона лева капиталови разходи. Тези въпроси ще бъдат осмислени още допълнително и утре ще излезем с окончателни текстове на нашите предложения по бюджета. Благодаря. Подолу, доктор. Добре, благодаря ви.
Няколко предложения имаме по отношение на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Те могат да бъдат групирани най-общо в две групи предложения. Първото предложение е за първи път от 3 години предлагаме пенсиите в България, отпуснати до 31 декември 2011 година, да бъдат осъвременени по швейцарското правило от 31 юли 2012 година. Какво означава това швейцарско правило е известно на всички? Осъвременяване с 50% от ръста на инфлацията плюс 50% от ръста на осигурителния доход. Отваряме една скоба. Във всички страни, в които се прилага швейцарското правило, то продължава да се прилага и в условия на криза. Същия вариант, това е първият вариант за осъвременяване на пенсиите, който предлагаме, ако не се възприеме този вариант, е вариант втори, при който предлагаме от 1 юли 2012 година пенсиите да бъдат индексирани с индекса на нарастването на потребителските цени за предходната година. Смятаме, че в условия на криза това е възможно, защото в противен случай намалява реалния размер на пенсиите, защото инфлацията на практика ги изяжда. Пак повтарям, вече в продължение на 3 години няма осъвременяване на пенсиите. И последният въпрос, с който искам да ангажирам вашето внимание, е горещата тема от последната седмица. Въпросът за увеличаването на възрастта за пенсиониране. Според нас тази тема е зачената в грях. Аргументи в подкрепа на тази теза. Правителството в лицето на министъра на финансите и вицепремиер Симеон Дянков в предизборната ситуация преди първия тур обяви, че ще увеличи размера на минималната работна заплата през 2012 година. Това вече е факт. Второто нещо, което обяви финансовия министър, забележете, между първото и второ четене, между първи и втория тур на местните и президентски избори, беше, че ще се търсят възможности за увеличаване на пенсиите с минимален размер за стаж и възраст. Това, което сега се предлага, зад гърба на Националния съвет за тристранно сътрудничество, някакси свенливо, някакси страхливо, между двете четения, в преходните разпоредби на друг закон е да се увеличи възрастта без каквито и да е аргументи, без каквито и да е актуерски разчети, с една година за мъже и жени от 1 януари 2012 година. Според нас това увеличение на възрастта не решава нито един от проблемите на пенсионната система, тъкмо обратното, противопоставя тези, които са сегашни пенсионери, които получават минимална пенсия за стаж и възраст, и тези, на които до година им предстои да придобият това право на пенсиониране. На следващо място не се решава и нито един фискален проблем, защото погледа на финансовия министър е единствено фискален, да се съберат някакви средства, с които тази година да се осъществи една политика, а ако до година се сети за друга група пенсионери, пак ли ще трябва да увеличаваме възрастта? Възрастта е един от параметрите на всяка една пенсионна реформа, макар и най-важния, към него не трябва и не може да се подхожда по начин, по който да взриви социалния диалог, да създаде условия за нарушаване на социалния мир в страната, защото в резултат на това необмислено решение се създаде тази ситуация в страната с подготовка на протестни действия още тази седмица и национален протест на 30 ноември тази година.